Кажи ми, бе! Кой са легаве? Аз идвам от планетата Марс. Идвам с цел да унищожа Симона Русева. Аз съм мартиянец. Идвам с мир. Мир и любов. Обичам, много обичам да обичам. Имам цел да обичам. Обичам моята цел, която е да обичам. Аз много обичам обичливи неща. Това е моята обич. Чао!